Задача от тип за линейно оптимиране. В конкретния пример имаме производство на два вида изделия А и Б, за които се използват съответните ресурси – стомана, цветни метали, енергия и производствено оборудване. Разходната норма за единица изделие е дадена в таблицата, като съответно имаме за един брой от изделие А се използват 10 тона стомана. За един брой от изделие Б 20 тона стомана и така нататък. В колонката за количество е наличното количество от съответните ресурси. Това, което трябва да се направи, е да се планира какво количество от всяко изделие трябва да се произведе, съобразявайки се с наличните ресурси, така че да се осигури максимална печалба на фирмата. Задължително условие за решение на този вид задачи е създаване на план на задачата или математически модел. Той има 3 стъпки. Първата стъпка – определяне на неизвестните. Броят на неизвестните зависи от броят на произвежданите изделия. Ако фирмата създава 3 изделия, съответно ще имаме 3 неизвестни. В случая тя прави 2 вида изделия А и Б, затова означаваме с Х1 бройките, които ще се произведат от изделие А с Х2 бройките, които ще се произведат от изделие Б. Тези количества ние трябва да ги намерим, за да се постигне максимална печалба при тези условия, които са дадени в таблицата. Продължаваме с втора стъпка. Втора стъпка – определяне на ограничителните условия. Те се определят и зависят спрямо ресурсите, които използваме, или материалите, ако имаме използване на машини, съответно спрямо машини. Т.е. това, което използваме, за да произведем дадените продукти. Съставянето на неравенствата, които виждате, става последният начин. Това, което имаме в таблицата, е разхода за един брой от съответното изделие. Тоест, в конкретния случай за стоманата имаме 10 тона за един брой от изделие А. Ако трябва да се направят 2 броя, ще имаме 2 пъти по 10 и така нататък. 5 бройки ще имаме 5 пъти по 10. Но ние тези бройки от изделия А не ги знаем, означили сме ги с Х1. Затова разхода на стоманата за изделие А ще бъде съответно 10 по неизвестното количество от изделие А, т.е. Х1. 10 по Х1 е количеството стомана за изделие А. По същият начин 20 по Х2 ще бъде количеството стомана, което ще ни трябва за производството на неизвестните количества от изделие Б. Сумата от тези количества от стоманата не трябва да бъде по-голямо от съответното налично количество, което имаме за този ресурс, т.е. 570. И неравенството, което виждате, 10 по Х1 плюс 20 по Х2 по-малко или равно от 570 е ограничението относно стоманата. По аналогичен начин съставяме и другите неравенства, които са за цветните метали. 20 по Х1 плюс 50 по Х2 по-малко или равно на 490. За L енергията 3000 по Х1 плюс 4000 кВт по Х2 по бройките за изделие Б по-малко или равно от наличното количество за енергията, което може да използваме 56 000. За производственото оборудване съответно имаме неравенството 200 по Х1 плюс 100 по Х2 по-малко или равно от 3400. И във всяка от задачите задължително условие трябва да бъдат неизвестните количества Х1 и Х2, трябва да бъдат цели числа. Винаги ще произвеждаме 1, 2, 3, 10 броя.
И също така трябва да бъдат положителни или 0, т.е. x1 и x2 да са по-големи или равни на 0. Не може да се произведат отрицателни стойности, т.е. отрицателни бройки. Третата стъпка е свързана с определянето на целевата функция. Целевата функция означаваме с буквата L, като аргументите са нейните неизвестни x1 и x2, бройките за изделие А и за изделие Б. Целевата функция е свързана с печалбата, понеже в задачата целим да получим максимална печалба, да произведем такова количество от изделие А и изделие Б, така че да постигнем максимална печалба. Стойностите, които са дадени в таблицата за печалбата, съответно 3000 лева за един брой и 8000 лева за един брой от изделие Б. По аналогичен начин съставяме израза. 3 пъти по x1 е печалбата, която ще получим от производството на неизвестното количество от изделие А, плюс 8 пъти по x2, т.е. печалбата, която ще получим от неизвестното количество изделие Б. Тази печалба в случая казваме, че трябва да клони към максимум. Не причисляваме към някаква стойност, а просто търсим максималната печалба.